И здравейте хора, съм Геймър и това е първа нощ в Майнкрафт, първи ден. Ще ви покажа как се започва в Майнкрафт. Да посадим тая роза. F5. Първо и много важно нещо е да се изкъпете. Етапа са да си съберете дърво. Хоп, виждате, събира се бързо. Хоп, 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 хоп. Събирате дървото. Да. Ето, събрахме 5 дърво. Може да си го преработим и да си направим брадвичка. Виждате, имам чиманчи. Ще си направя една брадва и един меч. Първо брадвата. Меч и мечът. Да, виждате колко ачивната взимам. Взимам си това. И започвам да събирам още дървета. Дърво да събираме. Така, събрах. Виждате, събира се, както казах, брат се събира още по-бързо. Има сървъри, в които може да играете в сървъри с приятели. Ако, например, искате да си направите къщата от един вид дърво, събирайте дървото, който вид искате. Аз предпочитам и двата вида. Виждате, тази крава. Сега ще убием. И убих крава, достигнато постижение. Убивам още една крава, защото те дават тупа месото кожа, а кожата става да си правите броня. Виждате, там има сбирка на крави. 5 крави, които сега ще бъдат. Виждате, има и тикви. Много неща. Да видим, аре тая кравичка да замине. Да видим дали колко кожа ми пуснат. 3. Ще събера да се направи един наградник. Един наградник трябва. 8. Окей. Още 4. Пуснали ми? Не, пусна храничка, това е хубаво. И две крави трябва да ми пуснат сега две кожи, или ще трябва да се направя бутуши. И да мога да ги боядисам. Не се знае. Да, тая ми пусна нищо. Тя пусна само мезенци. Да, ще се направя, значи, бутушки. Нещо. Бутушките стават за броня. Хубави са. Още 2 крави. Хоп, хоп. Тази не пусна нищо. Поне да ми дадат 3 кожа. Тук има още крави. Бум. Умри крава. Да, тази ми дропна двечки. Сега ми трябва още 2. От някоя крава. Къде сте, бе? Да ви убия. Те не ми... 8 имам. Виждате. Сега да сложим работната маса. И така се прави наградник. Кожна туника. Ето. Може да си я сложите. Аз сега няма да си я слагам, защото искам да я боядисам. Тук има да не има някъде под... Не, няма. Ще да потърсим в океана. Защото виждате, може да живеете близо до океан. Хоп, да видим. Сепия ми трябва. Една мазната проста сепия. Няма така сепии. Нищо. Ще обедисаме в червено. Като това мезе е боядисам в червено. И сега ще се хелнем. Така. Виждате. Това е. Взимаме този мак. В по-старите версии е роза. Пише червено от роза. И боядисан. Имам си боядисан честплейт. Ура! Да, виждате, това е мина. Никога не влизате в нея.
Ако е по-дълбоко, ще тази е късичка. Не става да копая. Сега ще ви покажа, например, къде си построите къщата. Моята е там и изглежда добре. Да си построим къща, както за първа нощ. Ние ще трябва да си я построим в планината. И да, хора, моля ви, не ми казвайте, копираш от Venom the Doctor. Не копирам. Той не си беше... Аз не го копирам. Не пишете такива неща в коментарите. Аз не копирам никого. Даже много не съм копирал. И да, хора, събирате си дърво, колко щете има. Тук е една плъща пачка от дървета. Се намира сега. Ще си направим вратата, вход към къщичката. И сега копаете, докато не стигнете камък. И да виждате тази планина, аз направо тотално излязох от нея. Тук ще запуша. Ще сложа едно такова. Ще си сложа такова. Ще се направя две кирки. Една кирка де, другата ще бъде камена. Ето време за копане. Сега ще трябва да се направи още нещо. Тама имам. Опатка. И да, виждате. Тук може да си изкопаете къщичка. Ето изкопавате. Хоп. А сега тук ще изкопая. Виждате, пусваме саплинги. О, даже ябълка. Хубаво. Найс. Да вземем едно дърт. Тук да засадим едно саплингче. И другото, аре до водата. И те ще пораснат. Сега, как се удължава къща? И така с пръст се удължава къщата. Може да се направите по-широка, по-голяма, но за сега аз ще я направя така. Мъничка къщичка, малка скромна къща в планината. Съжалявам за това. Наскоро излязох от болницата и още май съм болен. Тук може да си направите миничка, да кажем. Да си копаете вътре. Хоп, виждате. Айде да съберем камък тук малко. Събирате си камък, колкото искате. Готово, събрахме достатъчно. Колко сме събрали? 10, че стигнат. И се изкачвате с пръст. Хоп, изкачихме се. Сега ще си направим една печка. Така. Горещата има достигната. И ще изпечем това. Докато това се пече, аз ще направя една врата. Хоп. Ето е вратата. Така. Ще си направя още сигнална плоча. Те могат да ви послужат да си, например, бягате и си отваряте вратата. Хоп. Още едничко. Май ще трябва да сложа още една дъска. Хоп. Да, ще се наложи. Да, и сега виждате, ще си изпека месото. Да, както виждате, стана нощ. Да. Сега ще си направя един съндък. Хоп. Съндък.
Да, ето го. Може да си преберете нещата. А сега си пребера нещата и ще изляза с един дървен меч. Аре, една пържола ще си взема. Ще изляза, защото трябва да намеря вълна. Хоп. Ще си направя малко факли. Така. Го виждате ми пържулка, ето я. Факлите за в мене. И да осветим малко от тази хубава къщичка. И да нахуват ми стата през 15 секунди. Така като си известен. Чакай да потърся. Въй. Ели точно кари. Сега. Ако няма още чудовища, да търсим овце. Това е най-важното от оцеляването овцата. Защото тя може да ви дава вълна. Колкото искате. Да. Виждаме поляни без овце. Защото и търсим овцата. Ако няма, може да се приберете в къщата си, да изчакате да стане ден. Както виждате, моята къщичка, хубавичка, да сред нищото, някаква врата, рандом така, и влизате се в къщата. И готово. Чеса наям. Тук има 4 пържолки. Едно въгленче ще си вземем. Отка ще го сложа. Сега ще взема един торч. И малко така дъски. Ще направя още 4 факли. Сега тя меса. Ще няма ги изпека още. Ще сложа този въглен. И ще изпека още дърво. Ето. 3 въглен е достатъчно. Имаме ли камък? Имаме недостатъчно. И това е оборудване. Ще го слизаме в мината. Което направихме заедно да събираме камък. Да се оборудваме. Виждате чакъл. Негадното нещо в Майнкрафт. Чакълът. Те много може да ви накара да се прецакате. Зато аз ще го подмина. Ето така. Освен ако не беше навсякъде. Този чакъл. Чакълът тотално ще ви накара да се прецакате. Ето виждате. Навсякъде чакъл. Хай. Събирате си камъка. Ето май вече свърши чакълът. Да, свършил. Хоп. Купате напреде. Сега един страни. Тъй. Един път пред себе си. Така. И купаете. Купайте, докато не намерите нещо. Виждате? Хоп, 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 хоп. Събирате. Да, виждате. Аз стигнах до пясък. Да, виждате, стигнах до повърхността. Хоп, за това. Ако стигнете така, продължавате да копаете. Стълбички надолу. Аз трябва да си включа звука. И ще ви покажа едно много яко нещо. Quake Pro. Тя е много яко. Quake Pro. Гледайте се, едно сте много надалече.
Мал, сега ще го спра. Хоп. И ще ми свърши това клипте, ще се качвам. Да, ето, чупим за кирката. Айде, аз се качвам. Да, това, което тук ще оставя. И да, вече вижте, стана... Не стана отделно още. И да, хора... Където ми е тако. Надявам се да съм ви помогнал как се оцелява първи ден в Майнкрафт. Затова, ако можете да се абонирате, да дадете един лайк и